Кмета на Добрич Детелина Николова е получила покана от посолството на САЩ България. Срещата ще се проведе на 23 ноември. Имам покана от посолството на Съединените американски щати, които организират посещение на кметове на общини, представители на водните дружества и представители на Министерството на околната среда и водите в Констанца по повод постигнати вече резултати по прилагане на мерки в водния сектор с средства от европейски програми. На 22-ри сме поканени да присъстваме там на обща вечеря, но мисля, че ние ще отидем на работната среща с колегите на 23-ти, за да можем в рамките на деня да се запознаем с опита, който е постигнат там. В нея ще участва и новия шеф на ВИК Добрич, инженер Радослав Русев. Детелина Николова подкрепя неговото виждане за излизане от състоянието, в което е попаднало дружеството. На срещата ще бъдат обсъждани водните проблеми на Добрич и възможностите за решаването им чрез проекти, стана ясно на традиционната кметска оперативка днес. Представихме всички проблеми от гледна точка на териториалната, бих казала така, политика на територията на община Добрич за ВИК сектора. Изцяло подкрепяме неговото виждане за адекватни мерки по събираемостта и поставихме сериозни проблеми за осъществяване на аварийно-ремонтните дейности на територията на града, възстановителния процес, усилията, които ни предстоят съвместно при реализацията на проекта по водния сектор. Тази седмица ще продължат нашите срещи, тъй като ще детализираме някои от проблемите в изпълнение на проекта за водния сектор, търсене на решения за създаване на съвместни екипи. Всичко това, което като политика има във водния сектор, се споделя много професионално, бих казала, от инженер Радослав Русев. Явно има наистина добри познания и виждане за това как можем да действаме в реализацията на този проект. Предстои ни една съвместна среща, ако не се лъжа, тази седмица беше, на 23-ти.